Здравейте, приятели, който ме познава. Казвам се Красимир Бенямин, роден съм 1981 година, 27 април в град София. В момента се намирам на много красиво място. Това е Троянския проход, 1630 метра над морска височина. Качихме се от тук с колата, в интерес на истината. Някак си, ето го пътя. Се вижда как се върти там. Тесничък малък път. Съответно имаше така известно недоволство в колата. Но аз въпреки това реших, че може да се справим. Ето ни. Паметник е 34 метра. Мисля, че много готино място за скачане. С нещо, което да ти помогне да се приземи сигурно. Принципно съм отрасъл в Германия, немският език ми е като роден, така че съм поел и доста неща от тази култура с моят син, който е сега на близо 5 години, говоря примерно само на немски език. Аз съм се занимавал с най-различни неща в живота си. Защо искам да започна видеоблог? Просто защото реших, че някои от тях могат да са полезни на други хора. За какво ще говоря в този блог? Най-общо казано, занимавам се с йога, преподавам антистрес курсове, които са базирани на дихателни упражнения, медитация, така че сигурно ще има доста в тази насока. Интересувам се от техника, обичам да ходя по планини, да бягам, най-различни спортове. Обичам да тествам, да пробвам най-различни неща, така че ще се радвам да се виждаме все по-често и по-често. Поне веднъж седмично ще поствам мое видео. Чао!